Второто пролетно подхранване на пшеница по технология на Агрополихим се извършва под зоркото око на агроном-консултанта Искрен Узунов и опитния земеделец Колю Колев. Този ден в посева се внася амониев нитрат за рестарт на културата след студения месец март и за набавяне на необходимия азот. Агрономите са избрали най-ефективната схема за подхранване на пшеницата още от есента. Кои са аргументите им? Нека чуем! Казвам се Искрен Узунов и съм агроном-консултант на Агрополихим за Централна Северна България. Днес се намираме в землището на село Овча могила, където току-що осъществихме второ пролетно подхранване на пшеничен посев с амониев нитрат. На това поле нашия домакин Колю Колев е приложил стандартна гранулирана технология. Историята на това поле включва предсеидбено подхранване с МП-1838 с 5% сяра и 0,3% цинк, комплексен тор в торова норма 20 кг, приложен преди сеидба, като също през есента в фаза начало на залагане на възел на братене сме приложили 10 кг амониев нитрат и листен тор ПК-1616. През пролетта, в началото на вегетацията, в края на месец февруари, е приложен амониев нитрат в торова норма 20 кг. Днес приложихме отново 20 кг амониев нитрат. След днешното торене предстои отново внасяне на 10 кг амониев нитрат в фаза флагов лист, както и листно приложение на листен тор Fast Plus за житни култури, като с него целим повишаване на качеството най-вече и хектолитъра на зърнената продукция. Виждаме, че пшеницата е все още в фаза братене, което е характерно за тази стопанска година предвид студения месец март. Това торение, което осъществихме днес, ще даде рестарт на културата и ще я снабди с необходимия азот. Казвам се Колю Колев, управител на Колев 0505 ЕОД. 5000 декара обработвам в землището на Овча могила. Отглеждам основните земеделски култури, пшеница, ечемик, рапица, просо, царевица и слънчоглед, люцерна. Спазвам се идбооборота, използвам различни видове торови в различни схеми, като използвам и на Агрополихим, които в настоящия етап стоят добре на пазара, тъй като са конкурентни като цена и като качество. Специално азотното торение и въобще торението, аз съм привърженик на по-низките торови норми, които се вкарат няколко пъти в годината, като по този начин се избягва измиването и съответно загубата на азот и съответно прорастване на културите. Виждате, че в момента пшеницата, опитното поле, това е последна сеидба, сеято е някъде от порядъка около края на октомври, началото на ноември. Всички сортове тук са и западни, и българска селекция има в края на парцела, са в момента братят и изглеждат в добро състояние се, като за този в момента на сезон на годината. Сега е второ пролетно подхранване, като след това следва да се внесат няколко, може би на два пъти с фунгицидите и да се внесе и листни торове, което допълнително ще даде шанс и възможности на растенията да по-добре да освоят кореновия азот и въобще хранителните вещества и съответно по-добро изкласяване и по-добра реколта.